Всъщност, точно в този момент аз не мога да намеря думите, с които да кажа колко много обичам тези хора, които виждам за първи път, колко много им вярвам и колко искрено знам, че от тях зависи живота и силата на България. Аз благодаря за този миг среща, който имам с вас. Много дълги години сме се подготвяли, съзнателно или не. Само ако можехте да се видите през моите очи, да видите децата си в силата, която аз съзирам. Да видим кой ще започне първи. Как се казваш? Янита! Янита! Аплодисменти за Янита! Коя песен ще ни изпееш? Мама ми купи днес нова печка с качинки. Леля ма с интерес. Вечето знай кума. Ако те казалеш на кълбоб, ще избавиш зайчето. Айде, аплодисменти! И сега започваме с втората изпълнителка и на нея и трябват вашите аплодисменти, моля ви се. Давайте раз, два, три, аплодисменти! Ти как се казваш? Николета. Николета, ти коя песен ще изпееш? Забрави името или забрави коя ще бъде тя? Ти трябва сега да ни я обявиш, че ние да знаем как да ти помагаме. Коя песен ти се пее сега? Искаш ли да изчакаме малко да пуснем някой друг да пее, докато си спомнеш? Или да броим до 3? Някой друг да пее. Ама ти ще мислиш през това време, нали? Добре. Сега, кой друг? Ти? Коя песен? За куку-куковичка. Супер, как се казва? Гери. Гели ще ви изпее за Кука Куковичка. Аплодисментите ги няма само, че. За куку-куковичка в зелената горичка. За куку-куковичка в зелената горичка. Куку, куку, дошла е лета. Куку, куку, дошла е лета. Може още да Това е. Следващия кой ще бъде? Хайде! Ти как се казваш? Сузана. Сузана, ти каква песен ще ни изпееш? И айла, тук се обърни с лице към публиката. Гледай колко са готини, как се радват. Аплодисменти за Сузана, моля ви се! Айде, ето Сузана, ти си. Микрофон е твой. Коя песен ще изпееш? Рам-зам-зам. Айде, заедно. 3, 4. Рам-зам-зам. Рам-зам-зам. Кули-кули-кули-кули. Рам-зам-зам. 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 Кули-кули-кули-кули. Рам-зам-зам. Араби, араби. Кули-кули-кули-кули. Рам-зам-зам. Араби, араби. Кули-кули-кули-кули. Рам-зам-зам. Браво! Айде за Сузана! Сузана, поклони се на публиката. Поклони се, поклони се. Къде отиваш? Моля те, не се кри. Тук са. Знаеш ли какво е сега? Ето, ела да виж поклон какво е. Ами тя за първи път е пред публика. Вие трябва да я подкрепите, да й хареса
да стане певица. Хайде сега. Поклон означава и така се покланяме. Така, и те ни пляскат. Виж, като се поклоним, те ни пляскат. Гледай пак, да опитаме. Покланяме се. Благодаря ви много още веднъж. Покланяме се. Видя ли? Това е поклон. Да. Значи, сега ти си наред. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Аз съм малкия врабчец, веселяк съм и певец. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. През прозорчета на цяла зима тук стоя и децата веселя. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Аплодисменти! Поклон! Как се прави поклон? Айде всички да се покланяме. Поклон! Пляскане! Айде пак поклон! Пак поклон! Поклони за него! И сега, има ли още някой, дето иска да изпее някоя хубава песен? От публиката някой? Айде, айде! Искаш ли? Искате ли? Ето тук както сте група да пеете. Може седнали да пеете. Искате ли? Айде. Може да не са детски. Но трябва да са вдъхновяващи. Вдъхновяващи. Айде една народна песен. Айде седна лъджо. Как се казваш? Дария. Дария, какво ще ни изпееш? Обичам да правя вили. Айде, докато вие се настроите какво да пеете, ще слушаме Дария. Аплодисменти за Дария! Обичам да правя били, черен кутарак съм, нали? Но прави нежно свинес, и вчера и утре и днес. През топеве шумно и прас, белята готова за час. Но гледам с невинни очи, че правя били не личи. А после пак кротък съм аз, кротък съм аз, кротък съм аз. Очи облестящ чуркоаз, чуркоаз. И мъркам с глас кадифе, глас кадифе, глас кадифе. И скоро заспивам блажен, блажен. Браво! Поздравления за Дария! Много хубава песен, тя ми е любима, да знаеш. Сега вие готови ли сте тук? Айде, айде. Как не пее? Ма моля ви се, то не е модерно да не пееш. Ако ми кажете някой, седнало е Джо Редос, искате ли всички заедно да го пеем? Елате, ние всички знаем тази песен, нали? Седнало е Джо Редос. Може ли? Я да питаме баткото, Чичко. Възможност да ни пуснете седнало е Джо Редос. Не. Тогава, сега. Вижте какво ще направим, деца. Вие започвате да подгрявате, за да могат другите да се настроят. Аз отивам да намеря песента в компютъра, за да ви я пусна. Той не хапи този микрофон. Вижте сега. Айде, аз започвам. Айде, аз започвам, вие с мене. Да видите, че не е страшно. Айде, елате да ме подкрепите сега. Айде. Седнало е Джо Редос, седнало е Джо Редос. Ti ludo Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Помагайте, моля ви се. Кому че го дадеш Дос, кому че го дадеш. Ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Който ме не сака Дос, който
Bene saccato, giore до джоре. И сега да ни пляскате вече. Покланяме се. Айде пак се покланяме. Така с роклите. Ето така. Да знаете да ходите с рокли, защото като ви се наложи да се поклоните, да имате какво да си хванете в ръка. Ето така се покланя, нали? Да. С тениските е по-трудно, че не се разтягат. Затова роклите се препоръчват. Така, сега да видим дали големите каки и батковци, които сега ще направят един изумителен концерт. Да видим дали са готови. Ако още не са, ще имаме време да ви попеем. Дори да се чувстваш различен, знай, че има и други като теб. Уау! На друг не се опитвай да приличаш, безценен си и те подкривам. Последната част от пъзела, последната част от пъзела. Само за секунда се спри, затвори очи, утопи се в себе си. Хаоса превръщаме в красиви мечти, ритъмът в теб дише и полети. Ето в този момент се убедих, че България е жива. Само за секунда се спри, не чакай сигнал, този, който живее сега, той е успял. Все по-близка става всяка моя цел, печеля теж, защото решавам да съм смел. Не се съмнявам, има причина да съм тук и ще взема, че давам и не отлагам. Боя се държа, намирам и пак повтарям, гледам, дишам, свирам и оценявам. Не се съмнявам, има причина да съм тук и ще взимам и ще давам и не отлагам. От сега нататък аз не мисля за неща, които правя не искам. Упорито боря се и ще стискам. Стискам здраво зъби, без да се съмнявам с другите. От сега нататък аз не мисля за неща, които правя не искам. 3, 4. Елете да ми покажете тази игра, че аз не я помня. Арам зам. Айде покажи. Айде всички заедно. Ела да я покажи. Кой седи Арам зам? Айде само ме тук и гледам. Там. Искате ли по-бързо? Айде, давайте. Още по-бързо, можем ли? Айде!
Скъпи деца и майки и татковци, току-що разбрах, че тези вълшебници, музикантите от Варна, които ще ви направят едно звуково пътешествие, са тръгнали насам. И знаете ли как можем да им помогнем да дойдат? Можем да направим една медитация. Знаете ли? Някой от вас правил ли е медитация? Така. И знаете ли как се прави медитация? Да. А знаете ли защо се вика Ом? Да се успокоиш, ама знаете ли, че има още една важна подробност около звука Ом. Аз сега ще ви разкажа, но понеже ми стана много хладно, ще се взема една наметчица. Ако и на вас, деца, ви е станало хладно, и вие се наметнете. Да сте трябва да се движите, наметнете се. Наметката ли? От един специален магазин мъжа ми я купи. Да. Пожелавам ти да се омъжиш за такъв хубав мъж, да ти купува такива хубави наметчици. Така, и сега ще ви разкажа, когато бях в Индия за първи път. Да, в Индия съм била 7 пъти и съм обиколила цялата. И когато бях за първи път, разбрах защо се използва звука Ом за хармонизация. Защото когато чуваме звука Ом, ние събуждаме тази вибрация в тялото, а тази вибрация напомня на сбора от всички звуци в Вселената едновременно. Разбирате ли? Ако можем да чуем всички звуци в Вселената едновременно, ще ги чуем така като едно гъгнене. И когато ние се включим съзнателно в това гъгнене, ние се синхронизираме с всичкото. И когато се синхронизираме с всичкото, вече не сме изнервени, не му се дразним, нали? Вече тия гласчета тук стават част от песента на Вселената. Те вече не са нещо, което е отделно от мен и ме дразни. Та когато ние казваме Ом или само това не е религиозно пеене. Това ние не се молим на някой конкретен бог с това Ом, както западния свят си мисли. Това е начин, по който хармонизираме своята вибрация с вибрацията на всичко останало. И сега, скъпи приятели, смятам, че най-хубавият начин да се подготвим за звуковото пътешествие, което ни предстои, е да се настаним удобно, там където искаме, и да чуем няколко пъти този звук вътре в тялото си. Искате ли, деца, да се настаните удобно? Къде? Къде ще седнете? На пейките, защото тук е студено, вече е септември, октомври, не знам какво е вече. Студено е. Или не е студено? Майките ви дават ли ви да стоят под цимента? И после? Сополи има ли? Не, добре, сядайте тогава. Айде. Ако някоя майка има забележка към моето позволение, веднага я приемам. Да, така, сега. Знаете ли как ще направим така? Деца, идвайте. Знаете ли как ще направим така, че да хармонизираме себе си? Ще усетим тези, които стоят на столове, тези, които стоят на земя, тези, които стоят върху двата си крака. Усетете как сте свързани с земята под себе си. Усетете как земята под вас ви дава стабилност. Усетете вашето място върху земята. Усетете тялото си, да. Какво е моето място? Аз тежа ли, лека ли съм, гъвкава ли съм? Какво е това? Какво е моето присъствие върху земята? И сега идва магическата част. Усетете колко много сила ни дава земята във всяка минута, във всяка секунда. Усетете силата, която земята ни дава сега.
И когато вдишваме, вдишайте от тая сила. Тази сила е за всички. Да, тази сила е за всеки един от нас. Вдишвам от силата на земята и издишвам благодарност към това. Опитайте, вдишвам, около мен света продължава да жужи, нали виждате? Хора минават, един вика, друг се радва, нещата, живота продължава. Всъщност, моя фокус определя това какво се случва с мен. Не какво правят останалите, а къде аз съм фокусирана. И така, в Индия, скъпи деца, се научих да нося лична отговорност върху вниманието си. И когато моето внимание е насочено към нещо, което ме зарежда, аз съм заредена. Когато вниманието ми е насочено към нещо, което ме разсейва, аз съм разсеяна. Нали така? Затова. Сега. Да. Ама да не ти е студено там, нали? Да. Добре, една минутка още, маменце. Така, дишаме ли дълбоко от земята, хора? Вземаме си енергия от земята и изпращаме благодарност към космоса. Вземаме сила от земята и изпращаме благодарност към космоса. И сега вдишваме от космоса и изпращаме благодарност към земята, към нашата майка, която ни храни, дава ни плодове, дава ни вода, дава ни място, на което да стъпим. И сега готови ли сме да посрещнем всички музиканти от група Заедно? Докато те дойдат, докато те се настройват, вие можете да използвате това време, за да настроите себе си към силата, която Вселената ви дава в този момент. Използвайте тия скъпоценни 5 минути и ще видите, че когато сте с тази настройка, тези 5 минути ще ви заредят безкрайно много. Ние можем да чувстваме тези минути като загуба на време или като скъпоценност. И това зависи от нас. Използвайте всяка минута в живота си като скъпоценност, скъпи приятели. Да, вдишвам любов и издишвам любов. Вдишвам любов и издишвам любов. Около мен живота продължава, хора се движат, слънцето бавно залязва. Живота върви напред неуморно. Аз имам време да поема въздух и да благодаря на Вселената за този живот, за този момент, за тази минута.